Добре дошли у дома! С нашия умен дом ви чака комфорт и удобство. Започнете своя ден сутрин с автоматично направено кафе и персонализирана прогноза за времето. Релаксирайте след работен ден с автоматично регулирано осветление и настроение. Гледайте вашите филми и сериали на вашия умен телевизор. Създайте специални моменти с семейството си, като регулирате осветлението и музиката според настроението си. Завършете деня си с комфортно настроена температура. Спокойна нощ с автоматично активирана система за сигурност и контрол на достъпа. С умен дом всеки ваш ден върви лесно, а живота ви става по-комфортен. Живейте своя живот по своя сценарий. Резервирайте си час за оглед и презентация на умен дом чрез нашия сайт. Умен дом, твоят дом от и до Акон.